Начало на новата учебна година. На училище тръгнаха и децата от пострадалите от наводнението села в Карловско. Предаваме на живо. Още 4 деца от спортното училище в Пловдив са приети в болница с симптоми за хранително отравяне. Каква е причината за инцидента? Мащабна полицейска акция блокира Симеоновград. И първи задържан за търговия с гласове. Хиляди на опашка през нощта, за да се поклонят пред ковчега на кралица Елизабет II. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! В над 2300 училища и в почти 1800 детски градини в страната започва новата учебна година. Над 57 000 първокласници престъпват прага на класната стая, а общо 717 000 са всички ученици. Учебната година започва присъствено навсякъде. Взети са мерки за опазване здравето на децата и учителите. Всички директори са осигурили и медицинска грижа. На училище тръгнаха и децата от пострадалите от наводненията Карловски села. Въпреки че подготовката за учебната година отстъпи място на грижите около разчистването след бедствието, всички деца от района са в класните стаи на училищата в Сопот и в Карлово. Картината от първия учебен ден обобщаваме сега с репортерите на Нова. Първо към Ани Ангелова и старта на учебната година в столицата. Ани, здравей, слушаме те. Здравейте и честит първи учебен ден на малки и големи. Първият звънец вече удари в цялата страна, във всички училища. И ние се намираме в една спокойна в момента класна стая на първи А клас, 119-то столично училище, която обаче допреди малко беше изпълнена с глъч, с деца, които взеха своите букварчета от всеки от тези чинове, донесоха своите цветя и получиха първите напътствия от своите учителки. А вълненията тази година са големи и доста по-спокойно се влиза в първия учебен ден, тъй като мерки почти няма да има, маски няма да се носят в стаите като тази, нито в коридорите, тестове също няма да се правят. Така по-спокойно влязоха наистина 717 000 ученици в класните стаи в страната, 54 000 пък са първокласниците, които за първи път прекрачиха прага, а сред тях е и малкият Боян, чиято история ще ви разкажем сега. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, И, кратко. Преговаря всичко преди да отиде на училище за първи път. Успях да спа. Не се притесняваш толкова? Да. И въпреки, че е само първи клас, Боян съвсем не е малък и подготвя раницата си сам. Какво друго ще сложиш в нея? Тези 1000 тетрадки. Цялото семейство няма търпение и заедно тръгват към 119-то училище с последните най-важни напътствия. Много така сме развълнувани от празника и от тръгването на нашето детенце в първи клас. А иначе се запознахме с учителките и с страхотни, така че нямаме никакво притеснение. Развълнувани сме, разбира се. Първо дете, първи клас. Така, емоциите са много хубави. Още в първия ден Боян припомни на всички деца колко е важно да внимават по пътя към училище. Днес съм ученик в първи клас и правилата за движение ще спадна маска. А по пътя към класните стаи най-малките закрачиха смело, водени за ръка от най-големите ученици. Въпреки че проблемите по разчистването на наводнените Карловски села изместиха подготовката за учебната година, децата от района тръгнаха на училище. За това ще ни разкаже сега Мартин Георгиев. Добър ден, Марти. Добър ден от основно училище Свети Кирил и Методий, училището в град Карлово, което приюти най-много деца от пострадалите райони. Селата Кървелово, Богдан и Слатина. Тук те са 16, всички дойдоха безпроблемно. Днес още има време да бъдат на училище и без тетрадки, и без учебници, тъй като денят, както знаете, е формален. Днес кризисните щабове се събират, за да доуточнят кое дете, кое семейство от какво има нужда. Ние с оператор Пламен Иванов бяхме заедно с един третокласник от село Каравелово, с него от пристъпването на прага на дома му до влизането му в това училище. Зад мен ето и емоциите му.
Тук ни дадаха раничка, още тетрадки. Христина и семейството ѝ са сред най-пострадалите в Каравелово. Домът им и цялата покъщнина буквално са изчезнали след пороя на 2 септември. Действително всичко замина. Останахме без нищо. Грижат се хората за нас, даже и този анцук, с който съм облечена в момента, ми е даден от щаба, кризисния щаб на селото. Христина има син на 9 години, който е в 3-ти клас. Всички тетрадки и пособия за училище са осигурени от дарители. За него тетрадки, всичко са подготвили, даже имаме и в повече и съм решила да ги даря днеска в училището. А 9-годишният Стоян тази сутрин нямаше търпение да тръгне за училище. Най-много ми харесва в училище, като излизам навън, къде си играла с приятели. По изключение, Стоян днес беше докаран в основно училище Свети Кирил и Методий от майка си. От утре ще ползва училищния автобус. А в кметство Каравелово вече има достатъчно пособия за децата в нужда. Обаждат ни се хора от цяла България, предлагат детски легълца, обзавеждане. Получихме страшно много ранички, учебни пособия, дрехи, които са стигнали до всяко едно от бедстващите деца. Така, учебният ден и за пострадалите деца можеше да започне. В училището на Стоян също имаше благотворителна кампания. Събрахме сума пари и купихме спално бельо на бедстващите от Каравелово. Също така сме организирали кутии в задарения. Всички родители, които желаят да подпомогнат на бедстващите хора в селата, могат да дарят вместо да купят букет. Въпреки че от страна на пострадалите, Христина от Каравелово дари излишните подаръци, които получи за сина си. Понеже на мене ми е в повече имаме. Поемаме ангажимент да бъде предадена на дете в нужда, за да може и то да се чувства спокойно през новата учебна година. Над 20 са децата в село Каравелово, чието семейство са пострадали от наводненията. А на този фон служебният кабинет още вчера мобилизира военни, 400 са те и тази сутрин влязоха в пострадалите райони. Мартин Георгиев за началото на учебната година в Карловско. Благодаря ти. Първият учебен ден в средно училище Любен Каравелов на Себър беше отбелязан без букети за класните ръководители. Призивът бе на преподавателите, децата и техните родители, които апелират средствата вместо за цветя да бъдат дарени в помощ на пострадалите от наводненията в карловските села. В инициативата се включиха и червенокръстците от младежката организация в учебното заведение, които посрещнаха всички дошли на тържественото откриване на учебната година с кутии за дарения. Служебното правителство ще направи необходимото, за да учат учениците на топло през зимата. Това обещаха президентът Румен Радев и служебният премьер Гълъб Донев. Двамата откриха учебната година съответно в 43-то и 60-то училище. Донев отправи призив и към участващите в предизборната кампания. Говорят, че служебното правителство ще направи всичко възможно училища, детски градини, болници да не затварят поради липса на отопление. Но първо, честит празник на всички български ученици, учители и родители. Аз бих препоръчал на всички политици да се получат от първия учебен ден. Да научат едно нещо, че България от тук нататък ще се управлява през коалиционни споразумения. А думичката споразумение, аз няколко пъти съм казвал, съдържа в себе си три думи. Спор, умение и мисъл. Нека политиците, тези, които се кандидатират, участват в предизборната кампания, да протегнат към себе си ръка, за да с мисъл и разум, за да решат споровете, които имат, така че България да има редовно правителство. Още 4 деца от спортното училище в Пловдив са приети тази нощ в болница с симптоми на хранително отравяне. Общо 65 ученици имаха оплаквания след консумация на храна. Какво е състоянието на децата? Въпрос сега към Илиян Велков. Илиане, слушаме те. Здравей!
Здравейте, намирам се в инфекциозната клиника в Пловдив. 15 ученици от спортното училище прекараха нощта тук. Четирите новоприети са в средно тежко състояние. Това съобщиха от клиниката на университетската болница Свети Георги. До тук се стигна след като 194 деца консумираха храна в учебното заведение, а 65 от тях проявиха симптоми на хранително отравяне. Столът остава затворен на този етап в училището, а децата, които са проявили симптоми, но не се нуждаят от болнично лечение, са под лекарско наблюдение в общежитията на училището. Чуйте още. Новоприетите 4 деца от нощта, включително и 10 от вчера, са в средно увредено общо състояние, като вчера приетите са с тенденция за бързо подобрение. Обикновено тези хранителни токсикоинфекции се причиняват от бактерии, но след като са консумирали местни ястия, по-вероятно е да бъде да бъде някаква салмонелна инфекция. Дадени са препоръки за завишена дезинфекция и епидемиологичното проучване на практика продължава и в момента до приключване на този хранителен взрив. Какво наказание може да получи евентуалния виновник, ако се открият нарушения? Най-тежкото е затваряне на обекта и съответно административна санкция по закона за храните или закона за агрохранителната верига. Тук обаче има един проблем. Става въпрос за 200 деца и отгоре, които трябва да се хранят. Резултатът от взетите проби от храната в спортното училище ще стане ясен до 5 дни. Информация на Илиан Велков. Благодаря ти. Симеоновград под полицейска блокада. Униформените проверяват всеки автомобил, който се опитва да влезе в града. Каква е причината за акцията? Въпрос сега към Димитър Иванов, който е на мястото. Митко, слушаме те. Добър ден от Симеоновград. Действително в 10 часа тази сутрин полиция заварди всички входове на Симеоновград и започна да проверява влизащите в града автомобили. Паралелно с това обаче акцията върви в целия град. 60 униформени участват в нея. Няма конкретна причина. От полицията обясниха, че става въпрос за планирана акция, чиято цел е да бъде разкрита всякаква възможна конвенционална престъпност. Разбира се обаче и да предизвика респект с оглед на ближаващите избори. Иначе тук на този вход на Симеоновград от към Хасково и Харманли, само до преди малко имаше огромна колона от автомобили, които чакаха за да бъдат проверени. Хората недоволстваха, защото някои от тях споделиха, че са чакали повече от час на тази колона, което проваля всичките им планове. След това от полицията обясниха, че щом се създава такава ситуация, ще разредят тези проверки и ще работят с анализиране на риска. Чуйте още за полицейската акция тук в Симеоновград. В момента се извършват проверки на магазини хранителни, на заложни къщи и лица от активния криминален контингент. Ще получим пълен респект на лицата, които се занимават с извършване на престъпления и такива, които подготвят. Една от задачите и противодействие, както казах, на престъпленията против политическите права на гражданите. Заедно с униформените в проверките участват и служители на НАП. Проверяват се и търговските обекти. За сега в един от хранителните магазини са открити търговски количества лекарства. Още резултати от акцията по-късно през деня. Димитър Иванов за акцията в Симеоновград. Благодаря ти. Акция на полицията и в квартал Ценеви в Дупница срещу купуването на гласове. Наши източници от полицията издадоха, че органите на реда извършват претърсвания заради сигнали за търговия с вот. Повече за това обаче ще ни каже Антон Чавдаров. Тони, здравей, слушаме те. Здравейте, в МВР Кюстендил е получена оперативна информация за двама мъже на 28 и 48 години, които не са криминално проявени, за това, че предлагат имотна облага, пари на трети лица. Срещу това те да гласуват за определена партия на предстоящите избори. Веднага е организирана акция на полицията, повече за която разказва Светослав Григоров, директор на полицията в Кюстендил. В хода на операцията на бензиностанция на територията на град Дупница бяха установени въпросите две лица. В условията на неотложност бяха извършени лични обиски на същите, като по време на обиските бяха установени и иззети списъци с лични данни на жители на община Дупница и номер на конкретна избирателна секция. В рамките на операцията бяха извършени и други процесуални действия, претърсвания и изземвания на територията на град Дупница в частни имоти. Иззети са сравнителни материали за анализ, както мобилни телефони и други.
От тук насетне се очаква и решението на прокуратурата за това дали ще бъдат повдигнати обвинения на двамата задържани или те ще бъдат освободени. Антон Чавдаров за акцията в Дупница. Благодаря ти. Няма да се наложи ограничение на потреблението на електричество у нас. Това обяви във Варна служебният министър на енергетиката Росен Христов. По думите му, потреблението в България е стабилно и държавата ни произвежда достатъчни количества и изнася електроенергия. Що се отнася до доставките на газ, министърът беше категоричен, че държавата работи усилено за диверсификация, като по този начин ще се осигури газова независимост за страната ни. Енергийната система е сигурна, не се очаква режим на ток, не се очаква и да въвеждаме някакви сериозни ограничения. Тенденцията е за намаляване на цените на газа. Нашите усилия вече показват резултат. Ако сравните цените за септември, т.е. които бяха договорени от предишното правителство, и за октомври, които, доставки, които ние сме договорили, разликата е значителна. В смисъл, говорим тук за едни 30% намаление. Ние се фокусираме върху диверсификация. Тоест Газпром, ако го има, добре, ако го няма, ще се оправим и без тях. Значи, идеята е, както много пъти казвах, да осигурим газ в количества много по-големи от тези, които ни трябват, с възможност да преминаваме от един източник към друг. От света. Франция налага 15% ограничение на покачването на цените за енергоносителите. Така нареченият ценови щит ще е валиден от януари за газа, а от февруари за електричеството. Премиерът Елизабет Борн уточни, че таванът на поскъпването ще се отнася за всички домакинства, жилищни кооперации, социални жилища, както и за малките предприятия. Домакинствата, които използват други източници на енергия, също ще получат помощи. Така, средното увеличение на сметките ще бъде ограничено до 25 евро за домакинствата, които се отопляват на газ, вместо 200 евро. Таксите за тези, които се отопляват на ток, ще се увеличат с по 20 евро вместо 180. Все пак става дума за поскъпване, както всичко поскъпва. Това, на което се надявах, беше запазване на ценовия щит, поне за средната класа и за хората в затруднено положение. Аз съм малко притеснена, защото се отоплявам изцяло с електричество. Родителите ми, които са пенсионери, се отопляват с нафта. Трябваше да се сложи някакъв таван с това покачване на цените. Не знам дали 15% е достатъчно. Ще видим. Все пак е нещо и не е зле. Надяваме се, че поскъпването няма да продължи. Централният украински град Кривой Рог е заплашен от наводнения, след като руски удар повреди съоръжения за задържане и за разпределяне на вода в голям язовир. Жителите на града са призовани да се евакуират. Володимир Зеленски, който е роден в Кривой Рог, съобщи по-рано за руски удар, насочен срещу гражданската инфраструктура. В сряда украинският президент направи изненадващо посещение в град Изюм, който допреди няколко дни беше основният бастион на Русия в Харковска област. След завръщането си в Киев, автомобилът на украинския президент е участвал в пътен инцидент, но той не е пострадал сериозно. Това съобщи говорител на Зеленски. Той не уточни дали и какви травми е понесъл Зеленски, но заяви, че причините за случилото се изясняват. Още водещи теми от света, хиляди продължават да отдават последна почит на Елизабет II. Опашката достига близо 4 км в момента, а желаещи да се поклонят пред тленните останки на покойната кралица имаше и през цялата нощ. Ковчегът ѝ беше докаран в Уестминстър Хол по-рано, в сряда, от Бъкингамския дворец. С това започна бдението, което ще продължи 4 дни. Войници от церемониални подразделения на британската армия ще се редуват да пазят ковчега на 6-часови смени. Поклонението беше спряно за кратко през нощта заради репетиция за погребението и за около час в Уестминстър Хол не се допускаха граждани. Полуфинал на международните награди Еми в категория теленовела се проведе вчера в Дубровник. Домакин на събитието беше United Media, част от която е и Нова Broadcasting Group. Всяка година Международната академия посещава над 25 локации по всички континенти, за да се спре на 17, където да бъдат избрани номинираните в различните категории. Повече за полуфиналния кръг на телевизионните награди Еми от Ева Костова. Дубровник посрещна полуфинал на международните награди Еми. Акорд, домакин на събитието, без аналог в региона,
беше United Media, към която принадлежи и нова Broadcasting Group. Когато се срещнах за пръв път с представителите на Международната академия за телевизионни изкуства и науки, разбрах, че те всъщност не покриват особено добре Югоизточна Европа. Още тогава ми стана ясно, че с лидерската си позиция на медийния пазар в региона, United Media може да помогне. Експертно международно жури оцени предложенията в категория теленовела. Част от журито беше и носителят на Оскар за най-добър чуждоезичен филм Дани Станович. Това събитие означава, че нещата в региона започват да се случват, така че инвестирайте тук. Балканите са пълни с уникални истории, но за да изглеждат добре, трябват пари. След като журирането приключи, популярни гости от света на телевизионната и филмовата индустрия се присъединиха. А по червения килим, преди специалната гала вечеря, преминаха и родни звезди. Само ден след телевизионната премиера на най-новия български сериал в ефира на Нова с река на сърцето. Има такива добри филми, сръбски, македонски, хърватски. Вярвам, че и българските могат да се наредят до тях. Нищо чудно до година ние да се окажем и сред номинираните, ако продължаваме да си вършим работата като хората. Големите победители на 50-те международни награди Еми ще станат ясни на церемонията по награждаване на 21 ноември в Нью-Йорк. Разделяме. Сега останете със спорта и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg.